кокали. Здравейте, хора! Днес ще Търсиме кокали! Да. От обрели хора. Да. Спайки, ти си наша копач. Ще копаеш долу. Чакай. Спри видеото само. Ето, пак. Хора, ние се объркахме, ще търсим още призрак. Да, съжаляваме Като за тямен. прекъсването. Да, само изчакай. Само изчакай. И гледай. Хора, На мен хич не ме. връщайте. Преди натам почти беше, а телефона ми е призрак. Сме сходили ето там до края. Така че, да ти да отиваш самичък. И гледате го колко е як. И Спайки с него. Нещо записва ли? Изчакай ме. О, чакай. Нещо ме спъна без да иска. Чакай, бе. Аз не съм стърпив. То и аз, то нема нищо. Абе, пусни го, бе. Пусни го. Хора, и в момента още не зачита нищо. Аз отидох в края. И в края вече има нещо страшничко. Ето го страшното. Не, бе, това е Да, това е Спайки, кучето. Това дървото не е призрак. Дървото да не е призрак. Дай аз. Сега ти снимаш за тези страх. Така, ме хич не ме е страх, така че той ще се оправи на всичко. Спайки се справя. Показва ли нещо? Още нищо не показва. 36-37. Още нищо не показва. Добре, дай да покажем термометъра. Ето, вижте. Нищо не отчита. Да, но... Хора, знаете ли видеото на Криската? Той слага и свещи, остава сам. И после, знаете ли какво? Не бе, я вземи. И той... Само за секунда вземи. Спайк, намери нещо, май. Спайки, пази се, ти намери се кока. Спайки. Май под земята може да има. Да, наистина може под земята. О, съжалявам. Аз без да искаш те бутнах. Не, нещо ме спъна. Не, Спайки, бе. не, наистина Спайк беше пред мене. Аз тук нещо ме дръпна. Хора, нещо ме дръпна. Спайк! Маш! Къща? Бате се едно. Ама кажи да спадна самах се! Ела тук, Спайки. Папа е съдил неща. Бързо, хора! Бягайте! Марио! Още нищо не зачита.